Здравейте, вие сте с My Channel. Днес ще ви покажем как се прави домашен пластилин. Първо ще ви трябва една чаша брашно, 3 лъжици сол и една лъжица лимон тут и малко вода. Ако искате да е цветен, във водата разтворете степче. Сложете чашата брашно и 3 лъжици сол. Една малка тенжерка. Ние сме сложили солта. Ето, слагам още малко. След това разбъркайте добре. И сложете една лъжичка лимон тут. Ако искате да е повече, сложете 2 пакети лимон. Разбъркайте пак хубаво. И добавете вода. Малко вода. Така. Разбъркайте добре. Ако искате по-точно, сложете в една чаша, ето такава, сложете вода и сипете. Сега на слаб огън ще го поставим. И ще разбъркаме. Докато се сгъсти, да. Като се позгъсти, добавете още половин чашка брашно. Ето, оставете малко. Още малко ще. Сложете още брашно. И разбъркайте хубаво. Сложете още малко. Трябва толкова добре да се е сгъстил, че после да можете да си го домесите с ръце. След това прибавете една лъжица олио. Ето така.
Ето така. И разбъркайте. Прибавете 1-2 щипки брашънце, за да се... Ето още една ще прибавим. Гледайте да не ви се гори манджата. Така. Почти сте готови. Ето така трябва да се получи. Ето, трябва да се сгаси до толкова, както казах, че да може да го омесите с ръце после. Мисля, че е готово. Спираме котлона и ще разбъркаме още малко. Сега ще сложим още съвсем малко брашънце, за да може да се отлепи нашата смес. Ето така. Поръсете още с брашно и оставете малко. Оставете го да изчине. И след малко ще направим друго шоу в месенето на пластелина. Надявам се да го гледате. Чао!